Националната информационна кампания «Избирам 380» стартира по време на фермерския пазар в София. Той се провежда традиционно пред Министерството на земеделието, храните и горите. Кампанията цели да популяризира баркода на българските продукти. Кампания 380 стартира преди Великден. Целта на кампанията е да запознае българските потребители с баркода на българските продукти, които те могат да намерят в търговската мрежа. Баркода на българските продукти започва с 380. Инициативата е на Асоциацията на земеделските производители в България, като те получиха подкрепа от Земеделското министерство, Българската агенция по безопасност на храните и браншови организации от хранителната индустрия и производство. Българският потребител не е запознат с това как да идентифицира продуктите, които са родно производство. Така че считаме, че целта на кампанията ще бъде доста полезна за потребителите и съответно за производителите, защото по този начин потребителят ще знае как да предпочете техния продукт. Винаги е била поставена темата, че е необходима комуникационна кампания, какво може България да произвежда, какво ражда, с какви характеристики, за да информираме потребителя и той да вземе решение какво да купи, когато отиде на един пазар. Истината е, че кризата ни предизвика всички да действаме бързо, да не се оправдаваме с каквото и да било и това, което можем да направим в полза на потребителя, да го направим. И ние го правим, каквито са ни възможностите, подготвяме допълнителни кампании още от Министерството. Какво ни носи българското производство? То ни носи здраве. Преди всичко, защото е прясно, свежо, защото е произведено тук на географски ширини, от които и ние произхождаме и е най-доброто за нас. Първата инфоточка ще бъде последвана от още подобни инициативи, включително в търговските обекти. Целта е възможно най-много потребители да бъдат запознати с детайлите на инициативата и да се ориентират по-лесно как да намират българските храни. Тук потребителите идват целево да си купят български фермерски продукти, които са с доказан произход, те са пресни и са качествени и по този начин потребителя ще подсигури една здравословна храна на своята трапеза. Първата община, която ни подкрепи, това е община Бургас. В последствие в кампанията се включиха община Добрич, община Банско, община Тетевен. Очакваме подкрепата на още и общини, и други партньори, които тепърва да се включат в кампанията и тя да може да бъде още по-полезна и още по-ефективна, както за производителите, така и за потребителите. Всичко е по искане на бранша, точно за да представят своето производство на потребителя. Ако си спомняте на Никул ден, направихме един такъв пазар. В началото имахме идеята да е по-голям, по-мащабен, с повече комуникации и обяснения. Нямахме това време, надявам се, че в тази година ще успеем, независимо, че сега имаше карантина, не можеха да се произвеждат. Мислим в тая посока и за друга свежа продукция, която предстои да се рекултира. Кампанията, имаме идея за нея от, може би преди Коледа, така се зароди като идея в екипа ни, но сметнахме, че ситуацията, която сега възникна, дава възможност една такава кампания да развие потенциала си много добре и да бъде полезна в същото време за производителите, които в момента са изправени пред доста затруднена ситуация и в същото време да бъде полезна и за потребителите. Идеята е «Избирам 380» да продължи и след първоначално планираните 12 месеца.